днешния двубой. Радващото е, че положението, което създадохме, вкарахме предния матч. Това ни беше, както казахме преди, слабата страна. Радващото е, че на такъв, срещу такъв затворен отбор успяхме да отбележим головете, които ни даваха шанс да продължиме напред. Видя се, че отбора на Верис с нищо ни превъзхожда и първия матч само мал шанс ни попречи, за да решим още там нещата в наша полза. Някъде за около 6-7 месеца трети тренер е Красимир Бълков на Литекс. Как вие футболистите свиквате с тези промени? Аз го казах и преди няколко дни в интервю. Нашата работа е да се нагласиме под треньорските виждания и треньорските решения. А кои ще са треньори, може само ръководството да решат, те ги решат тия неща. Така че ние сме професионалисти и трябва да изпълняваме тия неща, дето ни се задават на нас. Ти как се чувстваш, че физически готов си за старта на шампионата? Те първо започват по-сериозните мачове. Още не мога да кажем, че сме на 100%, но подготовката, която проведохме и което ни остава да допроведеме. Аз се чувствам добре на този етап. Да се надяваме, че няма да има контузии, които да попречат и на целият отбор да се подготвим както трябва, за да мога да влезем на 100% в шампионата и да показваме добри игри и да радваме публиката на публиката повече. Важното беше днес да победим и да продължим, а на следващия противник ще го разучим сигурно дните преди матча. Мисля, че треньорите имат наблюдение към на нашите съперници, които ни представят, така че те ще кажат и ще разяснят за какво става на въпроса.